Да, баннаха ми акаунта с 20 000 последователи. Да, преживях го, смисъл, продължих напред. Обаче българите сме... Дай да направим мръсно на някой, дай да го очерниме, вместо да му помогнем, гледаме да направим мръсно. И това ни храни. А радвам се, че аз не съм такъв. Wait a minute! Приятели, разни фенове на Марио ми репортват профила и искат да ми баннат профила в TikTok. Така че имам една молба към вас. Ако ми баннат профила, искам да сринете профила на Марио, защото ми писна от тези тъпоти, само някакви интриги в този TikTok. Такъв интригант е този човек, че ми е писнал от неговите хора. Така че да знаете, ако профила ми замине и ми се прецака труд 2 години и половина в TikTok, искам и профила на Марио да замине. A few moments later. За съжаление ми баннаха профила в TikTok, приятели. Феновете на Марио успяха с техните репорти. Така че имам една молба към вас. Репортвайте профила на Марио. Радвам се, че аз не съм такъв. Нека и неговия профил да замине.